Има един много популярен сладкиш, който не всеки може да си приготви, защото не знае как, не защото няма уменията. Става дума за зебра. Кекс, зебра. Аз я наричам дивата зебра, за да се различавам от останалите. Иначе това е онзи сладкиш, който като го нарежем и виждаме едни вълнички. Кафяво, бели вълнички. Само дори заради външния си вид, той веднага привлича вниманието на всеки и като се опита, дори да не е на вълнички, дори да не е зебра, той се изяжва бързо. Така че един вкус е домашен сладкиш, наречен зебра, следва да направим сега. Кекс дивата зебра. Ето и необходимите продукти. 300 грама брашно, 2 чайни лъжички бакпулвер, 4 яйца, 250 грама захар, 200 мл прясно мляко, 200 грама прясно масло разтопено, 3 супени лъжици натурално какао и една капсула ванилова есенция. Технологията е такава, каквато е при всеки кекс. Разбиване на белтъци, жълтъци, брашно, бакпулвер, повечко мазнина, какао. И като направя основното тесто, го разделям на две. Едната част бладисам с какао, другата оставям натурално, бяла. Първо правило, винаги ще ги казваме, суха купа и студени белтъци. Жълтъците ще сложа в другата купичка, за да ги разбия на по-късен етап. Така че в началото започвам с белтъците. Купата трябва да е много добре подсушена. Много добре подсушена. И ако се случи инцидент, когато яйцето е с по-крехка черупка, най-лесно тя се изважда с самата черупка. Клин, клин избива. Черупка, черупка вади. Такъв е принципът тук. Понеже в днешно време яйцата са с по-крехки черупчици и често ми се случва винаги, преди да започна каквото и да е приготвяне, ми е хубаво яйцето, ако случайно попадне черупчица, да не се замърси сладкиша, ястието, омлета, яйцата по панагюрски или каквото там следва. Затова, даже се радвам, че се щупи, защото не винаги засещам да разказвам всички тънкости, които съм научил. А така мога да покажа, че най-лесният начин е с черупчицата. Иначе следват едни хлъзгави упражнения. Вадиш, вадиш и черупката все не се изважда. Бълтъка остава и така нататък. Но, да се върнем на правилата, които са задължителни. Студени белтъци, суха купа и разбиване на максималната мощност с миксера. Така че го включвам. И когато стане на пяна, към белтъка трябва да започна да прибавям захар. Прекъсвам за малко, за да обявя следното. Каква е целта на заданието? Високата скорост много бързо вкарва въздух в белтъка и това помага по-бързо да се разбие и да стане пухкав. Ако започна на ниска, пак ще се разбият, но не е този ефект, който се цели. Затова винаги с високо, на високи обороти включваме миксера. Не знам дали се забелязва, но белтъците вече удвоиха обема си. Това е сигнал, че идва време и за захарта. Така че, щом станат на мека пяна, прибавим захарта. Няма да бия докато станат на твърд сняг, но трябва все пак белтъците да бъдат сравнително плътни, за да можем да преминем към следващите процедури. Сега вече може и на по-ниски обороти да разбивам, докато смеся хубаво захарта и тя се стопи с белтъците. И така, на части е най-добре да се прибавя. Разбиваме и по-малко. Поръсваме, поръсваме, разбиваме, поръсваме, без да спираме. Аз, само за да ме чуете, го правя, но не е правилно и не знам дали може да се получат нещата. Това е упражнението. Не е нужно повече да разбивам. Винаги започвам, когато правя такива сладкиши с белтъците. Само заради една причина. Да не се налага да мием вилките и после да ги подсушаваме. Така че сега, за кратко само разбивам жълтъците. Слагам прясното мляко и маслото. Стопил съм масло, слагам го.
Може и със солио да се приготви. Ще трябва да сложим една чаша и може би една четвърт. 200 мл олиото, същото и количеството на масло. В брашното слагам бак пулвер. Така, тресявайки, ще смеся двете съставки с останалите продукти. Съвсем за кратко размесвам и пресявам. Общо 300 грама е брашното. Това са 2,5 чайни чаши приблизително. Една чайна чаша е приблизително 120-130 грама. И една пълна чайна лъжичка бак пулвер. Маслото го казах, прясното мляко е 200 мл, една водна чаша, но не пълна. Сложихме всичко, сега ще ароматизирам и с ванилия. Една капсулка слагам от ванилията. Хубаво да се размесят. На око измервам половината тесто. Така че да го разделя. И тази част сега ще стане кафява. Това става с помощта на 3 супени лъжици какао, равни, да не са препълнени. Което е 10-15 грама, то е много леко. Сега е време за миксера. Той по-хубаво ще разбие от дървената лопатка продуктите. Сега само намаслявам добре стените. Поръсвам ги с мъничко брашно и изтръсквам излишното. Най-добре това става, като сложим малко повече брашно и почваме с почупвания. Хубаво да поръсваме и покриваме тавичката. Гребвам и сипвам. Старая се да се получи някаква окръжност, доколкото е възможно. Ето така. Някакъв диск, макар импровизиран. Както в природата не всичко е с перфектни форми и цветове, така и в нашия сладкиш не всичко ще е по този начин изглеждащо. От тежестта, по някакъв магичен начин, нещата се случват и се разпределят в тавичката. Отново пласт бяло тесто. Тежестта му разпределя тези продукти. Ние нищо не трябва да правим. По този начин се получават може би 10-12 пласта, в зависимост от големината на черпак и това колко гребнем. И хората с повече художествени умения могат да измислят много варианти тук, да нашарят тортата с шишче, така че да се получат някакви интересни допълнителни шарки. Така. Следва да печем кекса в умерено затоплена фурна при температура от 180 градуса, докато стане готов. Това може да се случи в центъра на фурната. И то не само може, а и ще се случи. Фурната е предварително затоплена, което също е задължително условие. минути са нужни за нашата зебра, за да се изпече. И когато се изпече, е хубаво веднага да се извади, докато е още топло, за да се охлади. Най-добре върху решетка. Решетката на фурната е един подходящ вариант. И се оставя да стигне преди да се нареше. И за да я поднесем, по правило, с някаква суха декорация ще направим това. Под формата на няколко листенца мента. И виличка от какао.
сега. Най-семплият вариант за нещо различно при един лесен сладкиш. Остава сега да видим шарката. Още нещо важно. С ножа Трион по-лесно се реже. По правило всеки такъв по-сочен, по-лепкав сладкиш. Колко ли голямо да бъде? Толкова. И това е нашата зебра. Начин на приготвяне. В суха купа се разбиват на високи обороти, отделени от жълтъци-белтъци, и когато станат на пяна се добавя захарта. Разбива се за 2 минути. В друга купа се разбиват за кратко жълтъците, слага се масло, ванилия и прясно мляко. Размесват се и прехвърлят при белтъците. Брашното се смесва с бакпулвер и се пресява върху белтъците. Всичко се разбива добре. Сместа се разделя на 2 равни части. В едната се слага какао и отново се разбива, за да се разбърка добре. Намаслява се и набръшнява тортена форма с диаметър 24 см и с черпак се сипва бял пласт, а върху него се слага пласт какаово тесто. Следва черпак бяло тесто и отново какаова смес. Така се редува двата вида тесто, докато се изчерпат. Кекса се пече в предварително загрята фурна при 180 градуса за 40-50 минути. Изважда се, оставя се на решетка да се охлади преди да се нареже. Приятен апетит!